се признавам за виновен. Сторенето съм извършил безсъблуждано. Хладнокръвният терорист обаче се разплака, когато в съдебната зала съда извадиха и шокиращи доказателства около подготовката и изпълнението на най-големия терористичен акт в съвременната Хайде, Заска. на страната. Хайде, ела. Бързо, бързо, бързо. Хайде. Ой, излагах ми ли те? Ела, сега да видиш кой ще ти дам. Хайде. Ела да видиш кой ще ти дам. Кой ще папа? Хайде, хайде. Кой ще папа? Ела. Ще ядеш, ела. Хайде, ела. Ела да видим кой ще папа. Опа, хайде. Къде чакаш ти? На коя врата? Я да видим. Кой ще папа? Хайде, ела да папкаш. Мале, какво има тук? Какво има тук? Люцерна, доволна ли си, Коко? Ей, маничка, какво папкаш ти, мазази? Какво папаш?